си влез. Смит, трябва само да провериш коланите на седалката си. Закопчай ги достатъчно стегнато. Здравейте, о, приятели мои! Спирачките може да се нуждаят от малка настройка. Внимателно в завоите. Търсите съкровището на Мара, блестящо злато. То е ваше. Чакайте, опечалени. Погледнете в очите ми. Вашия път сега води само долу. Чакайте, чакайте. Наляво, наляво. Виж това. Вие сте сами. Следващия път си сам. Ние празнуваме вашето пристигане. За да добавим към това от подножието на планината, ще се радваме да ви помогнем с детски колички. Но моля, останете седнали, докато вашето превозно средство не е спре напълно. Вляво сте! Вляво!